Уважаеми зрители, въпреки че в четвъртъците се ограмотявам в определени насоки на познанието, касаещо мъжете и жените, аз не съм останал да чакам само на този ден и през другите дни научавам той и това онова. Вчера, например, научих историята за една тинейджърка, която помолила майка си да я пусне на купон с приспиване при една приятелка. Майката е казала: добре, моето момиче, ще пусна, но при едно условие. При каквото правиш, но много внимавай да се пазиш да не ти щупат прозорчето. На другия ден дъщерята се прибрала и още от вратата каза на майка си, която тревожно чакала, каза: сори, мамо, ми щупиха прозорчето. Майката вдигнала страшен скандал. Толкова шумен, че бащата се будил от спалнята. Показа се, питал: какво става, бе, жена? Що крещиш като ненормална? Тая нашата идиотка отишла на купон и остава да изчупат прозорчето. Вдигнал вежди бащата: не знам, що крещиш. Аз като се познах с тебе, ти и до грама нямаш.